Как да си избереш осветително тяло за баня или за някъде? Като цяло, банята трябва да има по-голямо IP, не IP20. IP20 това не е влагоустойчиви, IP44 и нагоре, минимално. Като цяло, когато става въпроса за такива вградени луни, препоръчително е, много препоръчително, евентуално да оговаряме какви луни ще бъдат, какви ще стават. Можем да сложим и такива, и квадратни, и кръгли, каквито щете може да се слагат. Просто, че евентуално аз трябва да подготвя тия ринчета. Защото това ринч, то се клеи на опънатия таван и после се изрязва отвор. И после вече в основата се монтира по същия начин. Представете си, че това е опънат таван. По същия начин всичките осветлителните тела могат да се монтират. Просто, че всичките размери са различни. Разбирате? И затова трябва да си подготвя първо ринчи, основа и тогава гледаме с тези осветлителните тела. По принцип, вие можете и сами да си ги купите, тези осветлителни тела, просто да ми кажете, примерно, с тези 6 Вт. Обръщате къде? Его. Примерно. Тези лунички имат размер 90 мм. Виждате ли? Диаметър 90. Когато ви ми казвате луничките ми на 90 са, и аз разбирам, че аз ми трябва да си подготвя ринчи на 90 и също така и основа на 90. И така е. По линка в описанието на профила, опънати тавани.